Здравейте, приятели! Ние от leximoti.com имаме удоволствието да ви представим тази страхотна оферта. Напълно обзаведен, просторен и светъл апартамент в квартал Дружба 2 с 110 квадратни метра застроена площ, плюс 20 квадратни метра таван, който може да се обособи като студио с отделен санитарен възел. Спокоен район, чист въздух, прекрасна гледка към красивите залези над река Дунав и голям паркинг. Много добре уредено жилище с обединена кухня, зона за хранене и всекидневна. Френски прозорци водят към голяма тераса със страхотна гледка към река Дунав. Баня с вана и душ-кабина, отделна тоалетна. Две спални, всяка със самостоятелен достъп до обширна тераса. Обадете ни се, за да научите повече и да разгледате този прекрасен дом. Колеги от други агенции са добре дошли. Ние сме leximoti.com и ще се радваме да работим заедно. Не пропускайте възможността да направите този имот свой. Чрез нашите утвърдени партньори от банковият и застрахователния сектор, ние от leximoti.com съдействаме абсолютно безплатно за всякакъв вид кредитиране, застраховки и инвестиционни програми, според индивидуалните нужди на всеки наш клиент. Обадете ни се за безплатна консултация. Очакваме ви на 0887 534 969 и на 0876 684 626. В случай, че имате имот, който искате да продадете или отдадете под наем, ще се радваме да ви помогнем. Ние знаем най-краткият път до вашият купувач или наемател. Благодарим ви за доверието.